как реши да се запиша в програмата? Ами, стори ми се интересно. В България няма къде добре да учиш дигитален маркетинг в такъв детайл, всеки един аспект от него. Всъщност спуснах срока за записване и когато започнах лекциите, се свързах с всеки един от вашия екип, чийто контакт успях да намеря и да се издействам, за да се включа в програмата. И добре, че го направих. Още след първия модул на Георги Малчев бях вау. Цялата тази полезна информация, така систематизирана и поднесена по готин начин, няма нищо общо с други форми на обучение. Всички модули са с много висока стойност и всички лектори са много готини. Всеки един от тях е с различен собствен стил, но общото между тях е, че всеки един от тях се опитваше да предаде максимално много от своя опит на студентите. Много ми беше интересен контент маркетинга, Facebook AdWords също много ме обогатиха. Впечатли ме начинът, по който лекторът Димитър Шталов преподаваше, лечеше си неговата амбиция и с какъв хъст работи. Това ме се интригува да искам да науча повече за Startup Masters и последствие да искам да работя с тях. За мен постижение е, че ще работя и ще се развивам с тях, именно мастерите. Съветва да се опитат да вземат максимум от програмата, тъй като знанията и уменията, които могат да придобият, са практически приложими и много ценни. Също така да се пишат домашните, аз изпуснах някои важни точки така. Но наистина програмата предлага много нови възможности и е важно да се ангажират сериозно с нея, ако искат да им бъде максимално полезна. Дигиталният маркетинг е изключително важен. Бъдещето онлайн. Интернет бизнесите имат много повече потенциал да достигнат международно ниво и да бъдат много по-печеливши. Бизнес работи с маркетингова стратегия и диджитал маркетингът е много по-работещ и по-успешен от традиционния. Възможностите са много повече, резултатите са измерими и съответно подлежат на адекватна оптимизация. Всичко вече е диджитал, в България дигиталния маркетинг е на много високо ниво и те първо ще се търсят още специалисти в тази област.